Здравейте хора, това съм аз. И днес ще играем Майнкрафт в моя свят. Да, малко съм развит. Вижте без читане. Просто, да. Всичко само го правим. Оп. Сега се върна. И точно така се вървях саваната и за да гледам едно село. Тук се построих къщата. Това ми е портала. И тук, само да спра звука. Да го намаля по-скоро. Виледжерите дразнят. Хубаво. Така, ето тук ми е Enchanted Table. Тук са ми другите неща. Искам да съм повод екстра за мен. И да. В коментарите, ако искате, напишете ми какво искате да играя, освен Minecraft. Тук съм предавал всичко. И ето там има една пирамида. И не я взех так. И сега да тръгваме в недра. За първи път влизам в недра. Но, да. Както и да е. Страх ми, че няма да оцелея там. Но сега, докато се свали, ще стане пътен. И още чакаме. Хайде, сваляй се. Тук терен. Сваляй се. Падаме. Падаме. Ти що го? И още падаме. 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 Много падаме. Ето. Тук сме. Супер. Още в началото. Вече. Опа. Малко лагно Майнкрафт. Защо? Вау. И пак ме върна. Хайде де! И изкопахме едно блокче. Второ. Ето. 4. Ето, много малко. Трябва да отида пак в нормалния свят. Така, вече сме тук.
Няма да лако. Поне така мисля. Тук е падал пясък. Да поставим това тук. Буквално сега само го развеждам около света. Кажете в коментарите. Ако ще играя Майнкрафт, какво да правя? Само ще предупредя, не съм съскупена Майнкрафт и да. Все пак трябва да се днес просто нямам интернет и затова реших да снимам в синглплеер World си. Защото иначе ще имам с приятели в сървъри и да. За снимане използвам Fraps. Просто другите не ми харесват чак толкова. Не играх много време Майнкрафт, но просто да. Не знам защо, но съм се направил 3 легла. Да ви разведа и в минута. Тук селените. Намерил съм само 5 диаманта, което е странно. И онзи 6 го намерих преди малко. Но този свят съм играл по... Не. Бачен съм. Не знам. За ми моля видим. И вие го видяхте ли? Но как да. А тук не знам какво съм купал. Чуват се скелите и зомбите. И такива. Но да. Това беше къщата ми. И утре или днес може да кача този епизод, защото най-вероятно ще мога. Безкрайна вода. Туп, туп, туп. Да. Да, така. След няколко часа може да заснема и още един епизод. Но може и да снимам Team Fortress, защото имам Steam аккаунт. А пък тя е безплатна. Опа. Не ми се прави. О. Въобще. Enchanting table, доколко сега ще видим да си взема лаписа. Много малко лапис ми остава.
Я. О, да, трябва не е enchantment. Еми... Какво да се прави? Аз голда не знам какво да правя. И с Iron. Да, браво. Знаете ли какво? Ще си направя корче. Да. Това е идея. Ще изгледа тази вода тук. Ще взема лава. И да си направим корче. Малко ще се слива. Ой, може да го направя така. Махни се зелени. Нос като патладжан. Не искам да оферти таки. Опа. Бавно откопане на кирка с диамантена кирка да се пише на сиена. Да. И ми стигна точно. Супер. Това е така. И ето ни го корчето. И естествено селения са хвърли там. Браво, селения. Една блокче за смъртачи. Готово. И да, това беше от този епизод и чао!